от аз. Признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Безброй копини. Аз си бях подготвил тази песен и бях подготвил да кандидатствам в надпис с нея. Браво! Това беше преди... На мен Заки ми е преподавал интелектуално право, ако не се лъжа, в университета. Аз точно не бях, ти е преподавал. Не бях много добър студент, си признавам. Да. На мен пък да. Заки ми е пръв приятел. И ни беше гост панелист, да. И много готини го поздравяваме. Ами толкова много като го харесваме. Тогава ще ви представя едно интервю с дуета Avenue, които ще ни кажат нещо много интересно, колко е важно да дали ти е удобен работния стол. Мое нещо ми убива, нещо се е клати така, че по жълтите медии, така че нека да видим от тях какъв стол трябва да си купя, за да се барикадирам в това предаване. Ай. И други интересни теми, които не са свързани с мен. Май. След толкова години рутина на сцената, все пак като застанете двамата, гледате ли се един друг, давате ли си някакви знаци? Винаги тук няма рутина. Излезеш на сцената, можеш да объркаш, търсиш помощ в човека от среща, поглеждате се кога да отворите уста, да запеете заедно. Случват се такива неща, така е. И въпреки всичко, наистина след толкова много години, всяка сме се научили да дишаме един с друг. Да фразираме един с така друг и това също много ни помага. Каква е музиката, която има в Балкан Тон? Имаме ли така хубав музикален архив? Между другото, част от този архив, чисто като песни и не като записи, ще го чуете тази вечер, защото има едни уникални дуети, които хората ще чуят и ще наслъдят и ще си спомнят каква музика е имало преди около 30-40 години. Уникална музика. Уникална. Променя ли се музиката за добро в годините? Това е много труден въпрос. Аз мисля, че музиката не се променя. Музиката, когато е добра, тя е добра. Според мен се променя продукцията, начина по който се прави музика, което, за жалост, според мен не е в полза на музиката. Но в края на краища ние трябва да живеем с поколението, което слуша и има своите потребности от такъв вид музика. Но пак казвам, музиката в нейния чист вид, когато е добра, тя е добра. Тя е музика, слушаме Аба и 50 години след това, нали? Когато не е добра, тя не е добра, независимо от това как е продуцирана. Заки е прав. Технологиите позволяват всякото развитие. Те позволяват да се навлезе в детайла на звука, на изпяването, на поправките и така нататък. Нещо, което преди години не го е имало. Но пък се губи това живо усещане. Точно така. Да не е тона точен, да не е дългият тон по линията на самата нота. Това според мен убива много голяма част от тръпката, от емоцията. Да, си спомням на времето, когато за първи път се появи технология, която да изолира вокалите от инструментала. Слушах Майро Смит на места, където е откровено фалшиво изпято, но така е вкарано в цялата емоция. Емоционално е показано. Емоционално изпято, че всъщност ти не го усещаш като фалшиво, ти го усещаш като много яко. Тази стерилност на продукцията в момента, според мен, лишава младата публика от това да могат истински да живеят с музика. Т.е. да приемат музиката като страст. В момента те я приемат като някаква добавена стоеност, като някакъв фон, нещо, което им шуми в ушите. Радио, телевизия или грамофонна плоча? Към две неща клоня. Това са грамофонна плоча и радио. Аз съм голям маняк на грамофонна плоча. Даже си подарих миналата година много хубав грамофон. Няма нищо по-хубаво от това. Да притъмниш осветлението, да седнеш уютно, да пуснеш грамофона и да чуваш как игличката леко припуква върху любимата ти музика. Иначе радио. Важен ли е столът, работният стол, на който седиш да е удобен, за да си свършиш добре работа? Аз прекарвам голяма част от времето си на компютър през деня, което ми е свързано с работата, но се оказа, че когато се пренесохме в така наречения home office, човек може да си направи удобно място навсякъде вкъщи, където е иска. И така че за мен лично работният стол не е толкова важен. Не знам защо трябва да е стол. Може да е нещо друго. Най-хубаво е човек да работи там, където му е удобно. Стотинки в джобовете сигурно ви връщат. Какво ги правите? Събирам ги в две кутийки, едната за белите стотинки, другата за жълтите. След това ги отиваме в някои от големите магазини, където ги уедряваме и ги даваме на децата. Аз не взимам жълтите и белите стотинки, взимам левчета и дволевчета и имам един много голям съндък, който е пълен с страшно много еднолевки и дволевки. Е много тежък. И е заключен с катинар. Супер. Надявам се да не ми се налага. Панелът на кафе слушат ви и ви обсъждат. Вие обсъждали ли сте някога панелистите от на кафе? Аз съм бил гост в на кафе, на панела. И това са едни изключително приятни хора, които са натоварени с една никак не лека задача. Винаги да имат
свежа мисъл, поглед и актуално отношение към това, което се случва. Така че ги уважавам. А с Боби не сме обсъждали... Ай, не съм обсъждал с други хора, между другото. Ако трябва да бъда откровен, аз свалям шапка на хората, които стават сигурно в 4 сутринта или в 5. Не съм сигурен в колко започват работния ден на тези хора на кафе. Но аз съм толкова сънен по това време, че нямам дори никаква сила да ги обсъждам. Нямам възможност. Мозъка ми не процесва нищо тогава. По-скоро заедно с тях обсъждам темите и анализирам дали съм съгласен с това, което те казват. Или по-скоро не съм. Това, което мога да кажа, е, че те са много провокативни в предаването понякога и това ми харесва. А, ето, видяхте ли? Първо да благодарим много за добрите думи и второ, трябва да бъдем провокативни. Само искам да кажа, че понеже говорихме повече с Заки, който наистина е сядал тук на тази маса и е бил панелист, да. И с Боби са ни били гости, и двамата са прекрасни. И много се радвам, но всъщност това е и идеята на това, което правим, което накрая каза Заки. Хората, които ни гледат, да спорят с нас, понякога да са съгласни, понякога да не са съгласни, да имат своята позиция, да ги провокираме, те да помислят по темите, така, които ние мислим. И в тази връзка аз да добавя, ние сме различни, всеки има различна гледна точка и това е с идея всеки от зрителите да се идентифицира. Точно така, че ако защото ние сме от тази страна, да, на маста, от тази с зрители. Да. И може някой път някой да не е съгласен с някой от нас или с всички нас, но това ги кара да мислят и това е смисъл. Най-често с Дарко. Да. Като се разхождам някъде и непознат човек ми каже нещо извадено много от контекста на предаването. Примерно, поздрави на ананаса. И аз в първи момент като за постава. Просто те са гледали... Да, танца ти, но на тяга имен. Замисля се ананаса. Имаш поздрави от Марианка с яйцата. Тя каза, че ти ще сетиш коя. Буквално вчера Марианка с яйцата казах и да ми опакова един подарък за важен човек и казах, искам синя хартия, жълта панделка. Тя каза, много ми е важно да прача поздрави на Гала, връщам се, розова хартия, розова панделка. Смятай тази жена колко е обсебена от теб. Но по отношение на музиката, сега аз не разбирам, но се имам за сравнително осъзнат музикален потребител. На мен не ми харесва, че в днешно време много повече се залага на, как се казва, на ритъма, на бита, на самата музика. И аз самия се лавям как в колата пея, които имат абсолютно малумен текст, за да не обиждам конкретен изпълнител, но вчера в колата се лових, както повтарям нещо, което като се спрях и извадих музиката от уравнението, си казвам, това е абсолютна глупост. Това е така, макар че понякога може да се чувства за хумор да бъде иронизирана точно тази тенденция. И аз мисля, че това, което направи Моньо в Кансе, това беше на японски изпълнител, чието име съжалявам. Пико Таро. Това беше според мен ирония и пародия на тези текстове, защото нали, имаш химикалка, имаш ябълко. Така. Но това, което той също каза по повод на технологиите и как те правят съвършен звук. Ето, значи технологиите са много полезни. Ние всички много подкрепяме технологиите, но вижте как те могат да размият границата между талант и бездарие. Да. Защото аз смятам, че по технологичен начин ние можем да пропеем, което пък не е честно. Трябва таланта да си е талант и технологията да не пречи на... т.е. да не помага на мен и Гала и тук ще сложа и Жоро да станем певци. Това не е честно. Вие певци така иначе няма да станете, но има някои технологии, които помагат. Е, добре, де, сега като за начало. Има някои технологии, които улесняват процеса, което хич не е за пренебрегване, защото може да се запише примерно нещо в Пловдив, да се изпрати това нещо в София и съответно записа се занеси във Варна. Обаче, това, което те дадоха като пример, да слушаш Айро Смит с всичките му емоционални изблици и изкривявания на тонове, които в един прекрасен момент ти не ги приемаш като изкривяване на тонове, а като наистина емоционален пик в песента. Тези технологии понякога наистина ограбват живота от изкуството. Което е... По-стерилни неща. Не знам за емоционалния пик вътре, не разбирам, вие добра дисекция на музиката направихте, но аз просто я свързвам с някаква емоция. Нещо, което около мен се случва. Не стигвам вътре, да. И го свързвам и като се сетя за някаква песен и си спомням, че като бях много ревнива в началото на връзката ни с Дарко. И той като се вживее в някаква песен, да, сега съм по-мерен, и като се вживее в някаква песен, и аз и какво сега, за кой се сещаш? И за какво се мисли? Това е.
мемета, нали знаете, мъжа седи и си мълчи, жената в главата и за какво си мисли, той си мисли за джантата на колата си. И също нещо, само да вметна, страшна мания стават отново виниловите плочи. Да, те отдавна са такива. Страшна, това започна още от преди години от Щатите. В България дори веднъж в там месеца се провежда базар за винилови плочи, на който базар идват хора дори от Сърбия. Хората преиздават стари плочи на нови ги преиздават сега. Нови наши изпълнители, нали знаете, че ни подари като колко много от тях Катя и Здравко срещу Мутритон. Обичам да се разхождам по Ивана Сен и там има едни такива магазинчета, в които има стари плочи. Там може да бъде албум на Битъл съм намирал там. Жестоки неща. Но за те от вас, които не са виждали грамофон на живо, Заки, като каза, точно си представих това препукване на игричката, която обикновено е засмяна, като почне много да препуква, обаче това, което той казва, грамофона, хубавия грамофон с хубавия звук, наистина това е гурме. Това не е да седнеш да хапнеш нещо, това е удоволствието от това. Трябва да имаш слух, може би. Пак трябва да благодарен потребител, не знам дали ще оцени Юли един 18 годишен. Може да се оцени. Най-вече пък неща, които са записвани преди време, когато е било мислено да звучат добре на грамофон, а не на CD, което все пак има някаква разлика, но тя е дълга темата. Грамофон, чаша питие. Не, трябва да го кажа това за текстовете. Той е много широко скорен, няма да ни се разсърди. Азис с най-добро чувство. Това е нашия гаф в интернет за един негов текст. Всички са на Сен-Тропе, други на Малдивите. Кои са тези другите, като всички са на Сен-Тропе? Всички ги знаем кои са. Кои са тези другите? Аз знам. Виждаш ли? Ето всички. Бях замисла. Ама ти пък, ужасно е това. Като Стефан, всяко изречение, това не е така, всяка дума не е там място, друго трябва да е. Мен ми звучи симпатично. Искам червена, благодаря ти. Да. I have a pen, I have an apple. Apple pen, I have a pen, I have an apple. Apple pen, apple pen, apple pen. Добре бе, защо се видимчава толкова този свят? Apple pen, I have a pen, I have an apple.